Здравейте на всички, аз съм Боло 456 и добре дошли в още една доза Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 Free Battle. Този път игра си и мой приятел Мартин. Къде здрасти бе, Кавал? Здрасти. Аз започвам. Да, започвам. Опа. Ето, то тук будто билото ще им строши техника. Стори ли ще има почне? И как стори, Free Battle? Аз съм с Аски, само ти кажа. Ясно. Не! Опа, чакай, че опуснах синглплеер. Значи сега трябва да цъкнеш старт. Ето, кой да местиш? Защо да? Не, да си късаме с Саски Лорис. Ти ще ме щупи. То това е идеята. Чакай, какво става? Дачи и... Има тук, ти са Джин Шуриките, малките. Аз съм готов. Сега ще избера... ясно. Сега тук можеш да си избереш... О, май ти пъшера, но ти е най-добрата. Да. Шинра Тенсе! Нагоре, сетих скрипи. За трябва да зачи в контроли. Рано? Не бе. Дай без като на това. Не. О, тая налага ми много. Не, че е лагав, просто е най-тежкия. Ще сега разучим контроли. Това какво правя? Значи, слушай са. С едно зареждаш чака. Нали, така. Като цъкнеш един път ти е леко. Като цъкнеш два пъти ти е тежко. Значи като тук като те побия малко, тук ще се покаже едно. Не, това ще е за Awakening и трябва чака да ти напълни да зареди и него. Когато по-плажиш, ти си ме бил бе. Слушай, с това се видиш. Не, с това се видиш. С тия, виж, чак се. Ти си ги лайство, виж. С това смени. Не, опа. Много бел, което искам. Не, защото не съм цъкни аналог и той да смениш. Цъкни аналогите за, защото и са... Виж е така смени. Нали с тия голите смеш? С това ти е защита, с долното. С това ти се защитиш. Значи като задържиш чакра и цъкнеш 4, мяташ шурите. В смисъл, може и без чакра, ама са по-слаби, а така са по-силни. С хикс качаш. Джутсто ултимейт е цъкаш два пъти и ултимейт. И за чакра, слушай са. Така скачаш два пъти, а като цъкаш по-бързо се даваш подаш от тебе. Като имам чакра и пак това скачането нинджа, да. Мога да прави във въздух, а дървото е с другото. Да, слушай. Какво ще му отикам? Като ползваш защита и виж сега цъкни атака, правиш някаква атака, по-смисъл. Контратака, да. Като мръднеш и цъкнеш такова, си пусна някакъв скил. Не, виж, хоп и цъкаш това. Той. Не, виж, само го фликваш и цъкаш това за атака. Фликваш това и цъкаш атака. Виж. Хоп. Дай. Значи виж. Опа. Остави. Добре, айде да почвам. Нападем. Чипакото. Шимако пенси. Я! Ела ти по-доджа. Аз не лесно помък. Ето това е идеята. Как се дръжаш това? Колко имаш още и русте?
Изкъпихме времето да го чуя с някакви. Пък. Кога го правя в момента? Прави го! Не, това да го вадя така. Това не съм. Прави го, когато много беше шокил и чакам. Това съм си дал. Това ти от атаките. А отзад имаше един параход, така че не се притесняй, пак ще ги разгледат нещо. Прикичи, брат. Голямо и сценарий ли го правиш? Сусана и не знам какво ще ти правя, бе. Това Наруто е супер опет. Смисъл специално в тази форма в играта, това не е силната форма. Май го това Six-Pack са пълнат по тия вати смешно. Аз сега ще игра някой, който изобщо не знам как да играе. Ти си избери който си искаш. Ще им спикнем? Аз с джойстик първи път играм. О, аз вече си избрах по игра. Ще ми И аз. не ми се мудра. Цъкни старт. Ти всеки път трябва Да, всеки път трябва да цъкни. си избрах вече. Тоя. И тоя. Казваш, дори няма да косо. Това ти ултимейт джуджи. Да, към Луис, но да, това ще става. Това е работите, лайтър брейк, това е снайпер. Обаче не знам на тия от тима как им си сменяш джуджито. Сега сме на Divine Treatment. Чай да си по-кабел под мода. Верно ми се тирава. Няма ти дам да ме пикнеш, братле. Ти я правиш ти, бе, какво става? Като задържа да пускам постоянно. Калучи. Жалко, че ми се макетира шарика. Беше много. Да, много е жалко. Това е само двама, но това ми е пускам инстант да го пусна. Задържа да пускам 5 или 6, не знам, да се малко. Бака. Не те ли оцели, бе? То това няма дождь, бат. Верно ли?
петка, не тука. Некола съм. Виж какво става. Много клони имате. Не ми стига, чакам да това ултимейджитото. Продължаваме. Още бе. Не се присъня са. Почвам да ниче, но ще ти бия с по-любимата. Това ултимейджит. Добре, да го видим. Не ме ке. Нищо особено, бая да ми бие. Бе, нали бех да фен. Уважаеми зрители, просто виждате ли колко сме слаби, а? Остана. Стига това фаербол. Стига да е. Не мога да се види. Това не тачи му специалността. Това е просто колко бързо даш. Реално, Итачи има един от най-бързите дашове в играта, по-бързо от минута. Точка на Суруги. Виж, твоите очи нищо не виждат. Колко ми напитва? Мале. Достатъчно те уби. なぜ弱いか足りないからだニックス Да влезеш някой да те убия. Не са влизам с минуто. Миналото или сега не избереш юнитето. Никой. Ремаш се нахесаш. Мафия. Вземе гайс 8 порти. Я ви пистия. Анака. Eternal Magnitude Sharingan. Rina Sharingan. 5 Triangle. Не. Не, върви се. Взема ли Хаширама? Ама не, всъщност. Ще пробвам нещо ново. Кой ги играе тия, бе? Ще взема този. Кой ги играе тия, бе? Ще как ги научим? Да. Айде, дай на Вали е фен. И него пусна. Знах да файнал Вали. Просто там къде беше разбит. Ти бе толкова само с това. Това е стала тимала, не мога да пиеш. Остана. Аз къде съм тръгнал? Имаш по двама аз не. Колко сменя постоянно. Не бе, имаш 3 героя, аз съм това. Защото не дава се цепнал 2 пъти на Амада. 限界剥離の術 流れは教えされ Ето, готово. Ти направо му уби се Саски.
Айде да видим колко по-добре мадъра. Аре, да. Нали сте ли казвам? Das wo kann man kommen? Was hier praktisch No to czemu mnie nie Как призначите? Той мегам постулате. 互いの心を痛み合うことができる。 Ще бия някакъв път, не се прецени. Много е полемче. 相手にならんな。ここまでが。 Васко Ковеш ще същеше сам това. Що? Защото го смазва. Един път беше се на две за него, защото аз го оставих, че кажа, ама ти сам не кажеш такова, аз как да те бия да е. И по знаеш колко свърши? 10 на 7 от 7 на бебата. Аз просто влезнах и го смазах. Ходи играме. Ти можеш направо. Няма да игра с Юслес Харон. Ти ми мало. Сега малкия да народ. Не, то ще няма. Никой не ще се взема. Айде с таката ще играем. О, с това ли с това само ми кажи кой? Ай, сега съм шут. А с Аски ли ми играш? Да. Аз след това направим Final Boss, смисъл. Риндеран срещу Six Pass, да?
Факт, ултимейт. Селекта. А това ми спира и лайкни. Да. Търна обратно. И пак не можа да ме биеш. Как му твои шурикен в последния момент? Оле колко е красиво. Само едно чувство ли има, бе? Ти ползваш само ултимейт. Нали едно и две праци, например. Аз съм други това, да само прави това. Ще направи това. Не го цъкай два пъти едно. Виж, значи сега съм се начакал, сега съм две. Едно и две. Ето. Това не ме кефи. Как да избегне това? Прошлый път има Чакай, спасати също. Паяко е видно. Трябва да намина. Y, кое е? Y. Да. Y ти е носа. О! Как оцели, бе? Не. По най-тъпия начин умрях. Много тъпо умрях, брат. Не, виж кой си го мога, си го мога. На кой съм беше? Малко. Изчуваш всяка игра приближава на тебе. Айде сега, правим ли Final Battle? Ама като малки, после като големи. Кой си избираш ти? Нядато ли сега? А? Като малки? Първо. Що като малки? После като големи. Ама кой си избираш? Не знам, човек. От тия двамата. Аз ще пробвам на руско. Не съм го пробвал.
Чак, трябва да излезем от тук, да го пуснем само на сингъл. Това тема е кръв на го. Ще беше си много. Опа, спасаски. Пак ти хвара боджуцу, бе. Ти не спираш това. Спокойно си мет мечи долу. Тук ти побеждаваш, къде не ще го фаним. Вече съм се сам спокойно. А тук много по-бързо върви, ама обсега му много по-малко. Как го блокира? О, щупих ти главата! Обаче няма косен като... Защото никой не го прави това. Феникс Файр. Само в анимето ще ги. Аз правя аз няма да ми пускаш фарбол. Добре, аз като държам това нещо не става. Няма беше така. Какво мислиш, че аз не мога, бе? Чироли! Прилагай ме, кучка! Рипхед по-чуден, съжалявам. Тук между другото аз съм гарантирам, че се спускат нищо не става. Верно. Ще да колко ставаше нещо. Свърши ни пъти в това. Той че троши бутона само и само да го дължи това. Бате замер... Ти осъзнаеш, че в момента се замерят шурикени срещу учиха? Ти осъзнаеш ли го това? Ай, дай Расинга срещу чинове. Да, добре. Ти си ще бъдеш. これが俺とお前との差だ。分かったか。 Сланари, идиот. Тя е по-добре. Бима. 当然の結果だな。 Съжалявам, драги зрители, ама ще си такива непрофесионални работи. Това видео ме стана дълго, да направим още една битка и да го спирам. Аз съм също това път време. Окей. Аз съм мъртв. Ама аре не е тая. Аре е тая форма. Коя форма? А, не, дай тук, бе. Дай. Чао, бе. Давай тук. Аз съм гари телес би.
Мисля, ще смаже. Че да реформа. Реформа. Не, това ще ме сложа. Абе, така е. И започваме финалната битка. Папа. Аз му пускам шурикен, той се пуска разен. Ами! Играем, мамо, снимаме в момента, моля ти се. Всичко прецакваш. Дълото печали, нали знаеш? На мен нищо. Знаеш как да играеш с пак. Не, пак съм го мастер на него. О, ти ми наби някакъв демидж. Айде, ставай Сусанове, ставай Сусанове. Айде зарежди по-бързо, че ще ми изтече Awakening. Бързо. Айде с тази. Ще мортиш. Пак, бим, елата е смърт. Зачисти. Чакай го. Това да получил там, бе. Нямаш право на Awakening, ще ти изтече това. Аз ти бих първата вратката на чая част. Да. Кога ги ни дате, байо? Дате, байо! Кога ги ни дате, байо? Така ми казучето, бе. Ти малко ден се е покрито цялото с двамата играта. Аз само като влезнах в това режим. Аз не съм ти дам да взея. Вижу, да. Останах без... Много сме влезни на това. Ема ти дам.
Не бе, защо към него бе, бати тъпия на Не се приема! Това ще бъде край на епизода. Гледа за мене. Да, това беше всичко за този епизод, въпреки че победите са повече за мен. Това беше всичко. Ако искате да гледате още такива подобни тъпи видеа, абонирайте се, много харесате видеото, ако ви е харесало. Ако не ви е харесало, много не харесате. Това беше всичко за този епизод. Чао, чао!